Нова Нюс. От тази тема отиваме към нещо друго, което е важно за всички нас. Европейският съюз с нова методика за акциза на горивата. Експертите пресмятат, че бензинът ще удари 6 лева за литър у нас. Коментарът по темата ще получим от евродепутат Андрей Новаков, а малко по-късно и от потърпевшите от високите цени на горивата, а именно превозвачите. Господин Новаков, надявам се, че ме чувате. Аз ви виждам. Чувам ви високо и ясно, да. Чудесно. Преди да влезем в тази тема обаче, моля ви за един бърз, чисто политически коментар. Политическите сътресения в нашата страна вече са факт. Имаме свалено правителство след първи в историята успешен вот на недоверие. Стартира днес консултациите с президента. Как изглежда България в очите на Европа с тази политическа нестабилност? Само припомням, че миналата година бяхме на 3 предсрочни избори парламентарни, плюс 4-ти президентски вот. 6 месеца по-късно пак сме в ситуация, в която се питаме, идват ли предсрочни избори. България изглежда като експериментално поле в момента, поне това е, което долавим от моите колеги тук в Европейския парламент. Този експеримент през последната почти една година, за съжаление, има доста тежки последици за имиджа на България и най-вече за това как тя се представя по отношение на някои основни политики на Европейския съюз, като плана за възстановяване, устойчивост и оперативните програми. Дайте ми конкретен пример обаче, защото в момента и вие може да попаднете в полезрението на критики за това, че сте евродепутат, разбира се, избран от представителството на опозицията към днешна дата, именно от ГЕРБ. Веднага отговарям. И то без никакво преувеличение и никакво желание да политиканствам по темата. Първото, което трябва да се заеме служебното правителство, което идва, е да избегне националната катастрофа с неизползването на плана за възстановяване и устойчивост, който беше забавен, предполагам умишлено, почти една година. Времето за неговото усвояване изтича. Имаме едва 18 месеца, в които можем да се възползваме от тези пари, а нито стотинка не е стигнала до общините. Обаче, за да се възползваме от тези пари, тук правя една скоба, отварям и ви прекъсвам, извинявайте, трябва да бъдат променени над 20 закона. Иначе казано, да бъдат внесени законопроекти, предложения за промени в законите и депутатите да кажат да, окей, променяме ги, за да можем ние да вземем някаква част от парите по този план от Европа. Да, обаче, мнозинството, опозицията, включително и ГЕРБ, те бяха инициатори на този вот на недоверие. Оттам се блокира и работата на парламента. Ама веднага можем да намерим съвсем логичното обяснение как се стигна до тук. Отговорността за това да работи правителството и парламента е на управляващите, които сформираха мнозинство. ГЕРБ не е изтеглил подкрепата си от това правителство, направи го, има такъв народ, който беше част от управляващите през целия период на управлението. Така че отговорността е изцяло на управляващата коалиция, а не на някой от опозицията. Кога в историята на някоя държава в Европа опозицията е носила отговорност за управлението на държавата? През цялото време алармирахме, че плана не е внесен и че трябва да се внесе и че това е приоритет, че това са пари за следващите две правителства и повече за пълни мандати. Оперативните програми не са внесени, а не одобрени. Те не са внесени. И за това не носи отговорност никой от опозицията. Държавническото поведение беше това нещо да се случи още през април месец 2021 година, когато плана беше готов. И за това аз считам, че към момента прехвърлена отговорност на хора, които не са могли да взимат решение, е неправилно. Добре, смятате ли, че България е твърде вероятно да не освои почти никакви средства от Европа по този план за възстановяване и устойчивост? Почти никакви не, но с темпото, с което се движим в момента, шанс да загубим значителни средства съществува и то е осезаем. А такъв шанс съществува да загубим средства. Чак да не получим никакви, за мен това би било по-тежко от национална катастрофа. Това са пари за цяло поколение българи, които ги очакват. За преход на нашата икономика към по-чисто производство, за по-високо ефективни производства, за изграждане на пътища, за инвестиране в образование, за инвестиране за всичко, почти всяка сфера от нашия живот. За транспортна инфраструктура, в медицинска инфраструктура, добре, почти всичко. Това са 12 милиарда и половина, ако не се лъжа, които очакваме от Европа. За да затворя политическите теми, направи ми впечатление, че казахте да ходим на предсрочни избори. Означава ли това, че сте абсолютен скептик по отношение на това да се създаде кабинет в рамките на този парламент след завъртането на мандатите?
Не съм казал да ходим на предсрочни избори, казах, че ще се случи това с оглед на всичко, което става в България, най-вероятно президента ще назначи правителство. Да. Дали съм скептик? Във връзка с кое? За създаване на кабинет в рамките на този парламент. Средата, в която се намира парламентът в момента, е такава, че това изглежда малко вероятно. Вие виждате личните нападки, начина на комуникация. Буквално всеки, който не е съгласен с теб, бива заклеймяван като мутра, като мафиот, като престъпник. Това не е подход, с който търсиш подкрепа от някого в името на националния интерес. Това не е начин, по който управляваш. Добре. Аз за това съм скептичен. Добре, затварям тази тема. Благодаря ви за този политически коментар, който направихте на Prima Vista, защото е извън сценария. Поканихме ви за да коментираме тази нова методика за акциза на горивата на Европейския съюз, защото у нас експерти направиха доста плашеща прогноза в нашия ефир за това, че бензинът ще удари 6 лева за литър. Обяснете ни каква е тази нова методика на Европейския съюз и как реално тя ще се отрази тук у нас, конкретно на национално ниво. Месеци наред виехме камбаната в България, че ни трябва доста сериозна позиция от гледна точка на правителството и ресорните министерства, за да знаем каква е нашата цел. За съжаление, нямахме много интензивна комуникация, но пък за сметка на това с всички останали евродепутати и колеги, които работим по темата, да правихме всичко възможно да смекчим удара за България. Първоначално Европейската комисия искаше за вредни емисии да плащат къщите, всички къщи, които се отопляват, включително частните домове, да плащат всички кораби, самолети и забележете всички автомобили. Това ще се случи, като се добави данък върху бензина и дизела, който и без това е исторически на най-високите си нива, неговите цени. Това, което успяхме да направим с общи усилия, мисля, че е значителен успех на фона на първоначалното предложение на Европейската комисия, да изкараме от този законопроект всички лични автомобили и всички лични къщи. Така че отоплението на домовете и личните автомобили няма да бъдат облагани с този нов въглероден данък, който предлага комисията. Доста усилия положихме да направим така, че доставките да не поскъпнат заради това, че корабите, самолетите също ще бъдат облагани, но тук ни липсваше доста по-активна работа на българската държава. Все пак трябва да кажем, че предстоят преговори с Европейската комисия и съвета, където може да настъпат някакви промени. Надявам се в съвета също да имат трезвомислещи хора, които да не налагат в този момент такъв данък, в който икономиката едва се е възстановила от COVID. Има война, продоволствена криза, инфлация. Изключително високи цени на горивата, не мисля, че е момента за налагане на такова нещо. Тази методика по принцип ще се отрази ли и сколко според вас тук на национално ниво цените на горивата? Прогнозите, които съм виждал, ако беше останало предложението на Европейската комисия, то не е, беше, че трябва да се увеличат с около 15 до 20%, в зависимост от това какъв тип е горивото. 15-20 евроцента, значи говорим за около 40 стотинки повече. Mm-hmm. Ако бяхме допуснали позицията на Европейския парламент да включва и личните автомобили, и къщите на хората. Представете си, всеки, който се отоплява с дърва, или въглища, или на газ, и през комина му отделя въглероден диоксид, трябваше да плаща вредни емисии. Това беше първоначалното предложение на комисията, което за мен беше изключително. Сякаш хората, които са го писали, са обитавали друга реалност. Едва ли някога са били в България. Добре, господин Новаков, според вас има ли как в момента изпълнителната власт, с оглед на това, че си имаме и регулаторни органи, да ограничава скока на цените на горивата? И тази прогноза от 6 лева за литър гориво да не се случва, да не бъде реалистична, а да е просто една сензация в ефир? Категорично да и без капчи се съмнение. Видях го с очите си в Унгария, случи се и в Германия. Всяко правителство може да разчита на компенсаторен механизъм, който да намали цените на колонка. Това се случи в Германия, когато цената, мисля, че пика си на дизела беше между 2,50 и 2,60 евро. Представете си над 5 лева. Намеси се правителството, компенсира част от този пик, така че хората да не го усетят толкова тежко. Мисля, че пропуснахме момента, в който да облекчим бизнеса в България и крайните потребители да получават малко по-евтино гориво.
Добре. Благодаря ви, господин.